Но не подкопава ли целият този скандал моралната позиция на Съединените щати, които от високо наставляват и получават другите? Накрая, за жалост, всичко ще свърши с гръмките заглавия. Мнозина не четат цялото съдържание на телеграмите. Избирателно се цитират неща, които веднага правят заглавия. Ако човекът прочете изцяло докладите ни, ще установи, че те са много интелигентни, професионални и балансирани. Те съдържат информация, необходима на много хора във Вашингтон, които активно следят събитията тук и си изграждат балансирана представа. Ще стане ясно, че Американското посолство в България работи професионално. Не сме дошли тук да шпионираме, а да работим с всички като партньори. Сътрудничеството ни с България е безпрецедентно. Американският посланник категорично се разграничи от информацията, разпространена от Wikileaks за Бойко Борисов и от оценката на двама бивши американски посланици за него. Телеграмите, които сте имали възможност да прочетете, не представляват официалната позиция на външната политика на Съединените щати. Освен това, други коментари не бих могъл да направя. Джеймс Уорлик обясни, че и той изпраща информации за страната ни във Вашингтон, защото това е част от работата му. Подчерта обаче, че като съдържание те по нищо не се различават от това, което казва пред българските граждани.